Между другото, наскоро даже имаше още едно момиче, което е избягало от Чечня. Аз станах пример за подражание на чеченките да почна да бяга от семейството си. И една чеченка по същия начин като мене записа едно видео и помоли, моля ви се оставете ма от защото нея пребиват от малка. И мен са ма пребивали, но няма проблем. Направи само война. Но тя не го е издържала, психично не го е издържала, избягала от там. И имаше даже новини, как Рамзан Кадиров казал, че трябва да я върнат в семейството си, не знам си какво, пък уж Чечня е с Русия, пък руските закони не въжат, извинявай, в Чечня. Аз просто съм... Приповдигната, естествено, да. Да, и още взето, може би съм първата чеченка, която не се крие, че съм се тръгнала там и не си харесвам страната. Може би за тях е добре, за тези, които живеят в една кутия и са свикнали, че това е нормално. Но аз, момиче, което заради войната в Чечня съм се родила в България и не съм имала шанса да се пребера на време в държавата си, моите разбирания са по-европейски. Вашите са били бежанци от чеченските войни? Да, бяхме така, беженци бежанци с тях. Бяхме даже в София бежанския лагер с двете ми малки сестрички. Едната малката ми сестричка беше хванала сип, се нарича, кожен такова заболяване, за това, че седиме там. Консерви ни носеха. Много не помогна България всъщност, докато не се стъпим на краката, не си изкараме документите. Честно, дълго време си изкарвахме постоянно пребиваване. В смисъл, за това, че сме от тая националност, доста проверки. А защо се избра България? Ами, защото когато самата война започна, баща ми е бил в България. По бизнес, Кога по, а, по, по бизнес. работа. Да, Той продаваше коли, разнасяше коли Русия, България, наляво, надясно. Ай е ви е трансферирал, дръпнал вие. Да, Останалите и благодарение на баща ми дойдоха и други чеченци в България, обаче те не слушаха баща ми. Чеченеца ли? Ами... Чеч... Не, той е чеченец. Чеченци не слушаха моя баща, който ги докара. Не, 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 не. В смисъл казваш, дойдоха други чеченци и прави да. аналогия с ония интернет. Да. Субект. Чеченеца. И питам дали визираш... О, моля ти се, той няма нищо общо. Цяла Чечня го плюе, защото е... Той ни плюва народа. Той, той няма е, нищо знава общо. Знават ли го въобще него? Ами там. стигнало се до там. Плюят го яко, защото той се пише. Да, Заклевам се. И, и викат, то, що не го обеси, от как може е така да ни излага народа? Те много му се ядосват. А то да... и те голям авторитет има, от... от чеченците, нали? Да, нали? <laughs> Но това няма значение, това не ме бърка мене, Човека си прави някакъв пиар, голям е. Как ти е да е? Какво говорихме? Фантастично. Аз просто. Това е... <laughs> Биографията ти е наистина като за някакъв скандален, игрален филм, който задължително биха го а, наградили с Оскар. Нямам за сега такива награди. Връщам те отново към, към традициите в Чечня. М любопитни са ми разликите в народите. Любопитни са ми точно тези м несъответствия в обществата. И защо според теб има наистина такива порядки, толкова различни от световните Световните такива точно на тази територия. Защото тази територия е супер по-различно от останалите провинции в Русия. Цели 52% от хората, които гледат съдържанието ми, все още не са се абонирали за канала. Скъпи приятели, ще ви помоля да цъкнете този бутон. Това е важно, защото по този начин аз ще вляза в алгоритмите на YouTube. И това, което аз правя, ще може да достига до много повече хора. Абонирайте се. Цъкнете една камбанка. Много сте големи благодаря. Ами, според мен ги държат в една котия и ги държат изолирани от света, това, кое е нормално, кое е не, за да ги им втълпяват да може да седят скромно, да не ходят наляво надясно, въпреки, че обществото в Чечня е 1 милион и 400, но чеченци има по целия свят. И това да се намираш извън Чечня, ти си елит вече. А това да живееш край морето, както аз, това направо за тях е мечта, Тоест, аз за тях съм легенда. Си ли наистина? Да, съм легенда. Удумвана ли си там много? Но, много говорят. Ако си напишеш името, което също трябва след малко да го коментираме, защото ти имаш поне пет фамилии в последните 10 години. Но ако си напишеш името, ще ти излязат ли някакви статии за теб на Чеченски. Моля те, покажи. Аз дори не знам как изглежда чеченски като език. Статиите не по-скоро в групите ме качват там. Стациите не знам дали има. Такива телеграм, тайни групи групи. Да, да. Не, не са тайни изобщо. И... Клюфарските. тия дето пускат някои видеа и... Да. Като това... Знаеш ли това всички, колегите? Всички казват, че аз имам жин. Жина ме мъчи. Какво? А, жин ме мъчи мене. Да, да, да. да. Джин смисъл за дух. Да, да, да то с тия лещи трябва да ти кажа, че си имаш нещо демонично. <laughs> да, да, да. Добре, че се смееш от време на време напрежението малко го разбъркваш. Иначе щях да съм много състегната голяма топка голяма фенка в на фентази книги, като бях малка. На вампири, на върколаци. Много голяма мета, Много харесвам мета. Личи ти, по принцип. Дете съм още. А, голямо, да, да голямо дете. Тук, тук ме сюрпризира за толкова кратък период от време. Добре, и окей, върна се в 11-ти клас, наказана заради това, че си целунала момче. Да. И баща ти е разбрал. Да. За колко време се върна в 11-ти клас, там? Къде отиде? Ами от 7-я клас направо ме прехвърлиха в 11, защото знанията ми бяха колкото на 11 в тяхното училище. Аз математика. Значи, са 5 години назад от нас ли. Да. Аз на 16-15 завърших то малко излиза, че наша една година, те там ме учат за две. Ами, те няма 12, да. Те са до 11. И знанията в България, които аз имах, там ме направо прехвърляха в 11, защото тяхните знания са много назаде. Аз за тях бях вундеркинд. И рисувах, и спорт, и кот ми каеш. Аз бях отличничка в нали, България. А ти там при роднини или <към> при баба, при дядо или... Да, там са всичките ни роднини. Uh, на училището Леля ми е преподавателка по математика. Аз по математика съм, винаги съм била топа. Геометрията не я обичах толкова, но имам петица вся. <laughs> и то ми е в кръвта просто. И тя работеше там и беше наговорила всичките. А, знаеш какво стана 11-ти клас? Какво стана, ви? Е. Uh, има... Братовчетка ми и аз, и още едно момче, което също от роднина, имахме тройка по физика и не взеха, че напуснаха на Олимпиада заради тройки. <laughs> Си разбираш какви са знанията там. Аз бях шокирана как така. Аз не искам тройка. Що не изкарах двойка? Майко. На Олимпиадата по английски изкарах второ място. първата беше една от Канада чеченка. И общо заето това да си чеченка от Израснал в чужбина е голям мелит. Всички искат... То така и стана с мъжа ми. Да. Как стана? Ами причината той да ме иска беше, защото аз съм от богато семейство, а той нямаше нищо. Той нямаше нито апартамент, нито кола, той нямаше и ти богатство. Ти не се ли досети за това стечение на обстоятелствата? Ами аз по-скоро исках се отърва от побоищата от майка ми. И... Чакай сега, и майка ти те бие, така ли? Ами това е нормално. По, по, чеченска линия това се... <рък> да. Майка ти те бие, баща ти те бръсне. Не, баща ми не, баща ми... Да, хавлия мога да ми метне, ама баща не е майката майката яко жената. Това си е в чеченската традиция. Това е нормално. Майката да бие. Да. Това е абсолютно нормално. Стига, е човек. Направо, аз От три съм... годишно дете майка ми ма бише с... А, и, и това е нещо. Не дей говори, не дей говори сега. Извинявай малко, ма ти си ми съсипала детството. Аз не говоря с майка, между другото. Нямам нищо против нея. Нека да се гледат двете ми сестри, но една от причините да се скарам с нея, че посягаше по същия начин на сестрите ми. Това са много лични неща, наистина. Минали са, заминали са. Предполага, вече се е променило това нещо. Аз вече не отговарям за възпитанието и отношенията, семейните отношенията, тъй като съм вече на 28, те си поемат тази отговорност. Няма... Не мога, аз просто гледам като едно съм видял по разбираш. разбира <съква> Това са толкова необясними за мен неща от, от самия извор. И, и, и ти благодаря, че ги казваш. тези неща трябва да се да се говоря. Ама аз съм благодарна, аз бях непослушно дете. Но просто не ми се обясняваше. Ама чакай малко. Сега има много непослушни <към> деца. Ама тук остават такива детски травми, ако спукваш от бой детето си. Ами аз И ги имам, е да. Особено ако някой тръгне да ми се агресира към мен, аз реагирам по същия начин. Аз не мога да се спра. И това го осъзнах буквално тази година, че аз не мога да спра. Някой ако се агресира към мен, Почвам и аз да агресирам, защото усещам енергията на хората. Усещам, че. Може би намирам детска травма в това, че виждам в този човек нещо свързано с майка ми. Не знам как да го обясня. Просто повлиява ми е много. Добре, меко казано. Да обобщим. Да. Значи, майка ти така от време на време. Да. Баща ти от време на време. Да. Не, баща ми. Читав човек, всичко е наред, просто аз съм черното пате на семейство, аз не съм послушна, не искам да нося хиджаб. А, сменила съм се религията, не комуникирам повече с моя народ, тотално съм изгнана от моя народ, казах, избирам да съм сред българите, тате, остави ме на мира, никога няма женя за чеченец, просто... Моля се повече, не ми се бърка в живота. Пробах са. Брати и сестри, това беше разговорът ми с Марха Осмаева. Задължително обаче да изгледате още два епизода, които ви препоръчвам. Този с Еленко Ангелов и този с българският талант в плуването Антони Иванов. Чао!